Искам първо да благодаря на кметът господин Милков, на областният управител господин Станев, на всички служители на общината, на областната администрация, на гранична полиция, на митници, на доброволците от Българския червен кръст, на всички държавни служители, доброволци, които в тази тежка обстановка виждате какво е натоварването, правят така, че България да изпълни своя хуманитарен дълг към хората, които търсят закрила и бягат от войната. Кога може да издържи България точно на този натиск от страна на бежанците от Украина и докъде всъщност се простират възможностите ни? Виждате, че в момента пункта работи натоварено, но все още не се е стигнало до ситуация, в която да заработят допълнителните пунктове, които вече са разставени. Да поздравя за това действие, което е наистина предварително изпълнено. Но аз искам да благодаря на всички българи, които отвориха сърцата си, отвориха домовете си, така че да посрещнат всички хора в нужда. Да благодаря на тези, които решават да помогнат и не чакат държавата, решават да помогнат с средства, с пари, с дрехи, с храна, така че наистина тези хора, които търсят спасение, да го намерят тук при нас. Очаквам държавата като основен координатор и организатор на всички тези дейности да бъде още по-ангажирана и срочно да изготви алгоритъм, в който да е пределно ясно какво е разпределението на отговорностите между централната и местната власт. Очаквам да има, да се изгради една гъвкава, но в същото време устойчива връзка между ето тези пунктове, където влизат хората в нужда, между местната власт, между общините в вътрешността на страната и между бизнеса, които са готови да предоставят и убежище и много важна работа. Преди малко посетихме кризисният център, в който са настанени семейства с деца, говорихме с тези хора. Мога да ви кажа, че всички те са изключително благодарни и доволни от грижата и вниманието, което им се оказва, но задават въпрос: мога ли да остана в България? Мога ли да работя в България? Могат ли моите деца да ходят на детска градина и да учат в България? Ето това е нещото, на което трябва да обърнем сериозно внимание. И аз се надявам, че тази криза ще даде на 47-то Народно събрание възможност да задейства нещо, което отдавна очакваме. Голяма част от тези хора са с български произход. И очаквам по най-бързият начин да бъде решен проблема с бързото издаване на документи за самоличност на хора от нашата историческа диаспора. Трябва да го направим. Те трябва да имат възможност да се включат активно в пазара на труда, да ползват образование, да ползват медицински услуги, всички права, които има един български гражданин. Това е наш дълг, но това трябва да бъде и част от нашата демографска политика. Изключително важно. Но още веднъж да благодаря на всички тези хора, служители от общината и доброволци, които денонощно са тук. Общината е организирала денонощно дежурство на своите служители. И все пак какво може да се подобри по отношение грижата към бежанците на този етап? На първо място координацията. Ето хората тук, преди малко говорих с граждани, които пристигат с лични автомобили, пристигат с автобуси. Те питат къде можем да отидем, те питат по какъв начин мога да получа някакъв статут, мога да получа гражданство, къде мога да намеря подкрепа. Затова казвам, трябва по-бърза, ангажирана, динамична връзка. Националният кризисен щаб да дава много по-добра информация. Не е достатъчно само да има един телефон за връзка посочен. Трябва да се получава информация в писмен вид. Много от тези хора, те нямат карти вече на своите телефони. Те нямат интернет. Работи се, очакваме в скоро време да има единен портал с подробна информация. Но най-важното в такива случаи критични е да се раздадат листовки, на които да има цялата информация. Да знаят в коя община могат да отидат, какво могат да получат там, какво могат да дадат там. Ние очакваме, разбира се, тези хора да се включат активно на пазара на труда, които решат да останат в България, но говорих и с друга част от тях, които казват, ако ни хареса, ако видим, че тук можем да работим подходяща работа, ние сме готови да останем. Затова от начина, по който ние посрещаме тези хора и показваме
какво можем да предоставим като организация, зависи и те дали ще останат тук. Господин президент, какво ще кажете на онези хора, които завидяха на украинските граждани за 40 лева? Аз мисля, че правителството дава вече достатъчно ясна информация, че тези пари не се дават на украинските граждани. Те се дават на собствениците на хотели и на места за настаняване, които регистрирано могат да докажат, че те в момента са подслонили тези хора, осигуряват им покрив и храна. Господин президент, къде ще се крие населението в случай, не дай Боже, на война? Имаме големи градове с едно бомбоубежище. Имах сутринта среща с част от общинското ръководство. Поставихме и този въпрос. Пак да напомня, не случайно събрах при мен и премиера, и министри, и отговорни институции, за да мислим не просто решаване на парче в случай на криза, но трябва да имаме единна национална система за управление при криза. Да, в момента знаете, че има процес на проверка на бомбоубежища, на планове за тяхното възстановяване, но това е най-малкият проблем. Ние трябва да имаме работеща система при всяка една ситуация. И за това трябва да има и съответната нормативна база. Знаете, че Законът за управление при кризи е отменен през 2009 година, но няма какво да го замести към момента. Имаме много работа и ще я предвижим бързо. Така че да има подготовка на органите за управление, на пунктовете за управление, на плановете и моделите за работа при кризи, на тяхната адаптация и на подготовка на населението. Какво да прави при кризисна ситуация? Знаете, че имаше преди доста години такива програми, изучаваха се в училище постепенно, те отпаднаха. Явно трябва да върнем и този тип обучение. Кога ще заработи? Колко време е необходимо, за да заработи? Очаквам правителството да предприеме неотложни мерки, също и законодателят. Това са общи усилия. Да. Продължаваме работата в тази насока. Имаше едно отворено писмо до властта като цяло на заместник началник на гражданска защита в периода 92-2000 година. Той настоява заедно със свои колеги за връщане на структурата гражданска защита като отделно звено. Аз съм планирал среща с експерти следващата седмица по тази тема, но знаете, гражданска защита имаше своите ясно обособени функции. Впоследствие те се разпределиха между различни институции. Затова казвам, че ние трябва обратно да обединим всички тези дейности, като започнем отгоре надолу с законодателната база, с изграждането на тази единна национална система за управление при кризи. В момента имаме затруднена координация и това личи винаги, когато стане криза. Каква оценка давате на правителството? Във ваше лице би ли била посредник между една директна среща между президентите на Русия и Украина за постигане на мир? Да, логично е да има такава среща. Надявам се тя да стане, защото виждаме, че от двете страни все повече осъзнават, че войната не е решение. Не случайно казах, че Русия може и да спечели тази война в едно отношение, но тя не може да спечели мира. Не се печели мир с агресия и това ожесточение ще има дългосрочни последици между двете страни. Все повече осъзнават, че преговорите са решението. А България има основания да претендира да бъде място за едни такива преговори, но това трябва да стане в координация и с Европейския съюз. Ние сме член на Европейския съюз, трябва да търсим единно европейско решение, единен европейски подход. Знаете, че от своя страна пък България беше включена в списъка на неприятелските държави, което мисля, че е едно неудачно решение. Така че това предстои тепърва да се решава, но пак казвам, то трябва да стане и ако стане в рамките на единен европейски подход. Благодаря.